Добър ден! И ето ме отново, Collection BG. Съжалявам, че не съм снимал толкова време, но бях забравил и за това съжалявам. И тук съм започнал с отвътре навън. Тук е радост, бяс лед, страх, отвърт, което много момичета ми го искат. Бинг Бокин така, бяс лед и страх и радост и отвърт. Опа, извинете. Само 2 страници съм завършила иначе. Тук е Майк, по-скоро Майки, Бу, вие вече знаете, Рандо, господин Лотнявски, Рос, Силия и Джордж. Това са милите. И тук има попълнена страница. Тук е Съливан, Майк, Клер, Майк Вазовски, Клер, Сквиши, Арт, Тери, не знам как точно се произнасят, Джони Уортингтън, госпожа Шери Скриплс и Рандъл Мов от филма. И ето и тук съм завършил. Немо, Дори, Марлин, Краш, Пулс, Найджел, Жак, Брус и Анкра. И да ви кажа, че Немо ми е второто любимо филмче на анимацията на Disney. Тук е Чън, Гългул, Плонт, Боби, Перликан, Деп, Хрил и Шелън. Тук имаме светкавицата Макуин, Матю, Сали, Чик Хикс, Док Хътсън и Шерифа. И тук почти съм завършил. Светкавицата Макуин, Матю, Фин Макмисъл, Карла Велосо, професор Цет, също професор Цюндър, Грем и Кофтор. Добре, не го знам. Опа. И тук е Уди, Бас Светлина година, Извънземното, Слинки, Господин Картоф, Рекс, Анди и Лупа. Госпожа Картоф, Ау, от играта на играчките 2, Джеси, Чакълс, Доли, Златорог. О, боже, колко съм смън. Тук е Сит, Император Зърк, Лени, добре, Биноко е Лени, Бопип, Сержант, Уизи, Господин Мъдливко, Хамирекс. Тук е Рататуй. Имаме Реми, Алфредо Лингуини, Антонио Го, Скинър, Огюст Кусто, Колет Тату, Емил и Реми отново. Алфредо Лингуини, Антонио Гуна още веднъж, санитарен инспектор, Талон, Мустафа, Лало, Ларус и Помпидо. Така. А тук имаме Мерида, Крал Фергас, Вещицата, Ангас, Конят на Мерида, Уърт Макъфин, Клица Линор като мечка и Уърт Макинтош. Така, Уърдинго, Моди, синът на Макъфин и на Макинтош, 13-та мечета, Крал Фергас отново и Мерида и 13-та, което мисля, че е най-силната карта за мен. Извинете. Тук имаме Лоли, Ива, Автопилот, Капитанът, Хал, Мол и Ива отново. Така. Лоли. Иначе много ми е странно, защо всички на Лоли го казват Лоли. Като че ли са такива, дето му да казват тръв. Силям, че казвам да е. Лоли Хал, PRT,
Vehicle. Чакайте. Не знам. VAQM, не мога да кажа. LT. BRLA. DFIB. Последната карта. И това е. Тук са откатките на имените игрите. И готово. Благодаря, че гледахте и до нови срещи.